Трябва, роден съм във вашата интрига. Кучката ми стана разнолика. Облегче да ти мине. Моя трап върс ви влиза с кубик вода, за да изпомпа с много сила. 200 бара в комбина, трябва влиза на стамина, за да мина в къща моста, защото няма го комина за прислугата храна да крие в клина. Разноликата плати с мисли, мина без дума. Ей, това е дума. Зоро съм си главата в нюанса на водата, мътната се сменя с чистата и с чисти тази стирка. Кофата подадох под стой за бой, възпят в подбора. Ако този слой трагичен и разложен, си лежа с чадър в ръка, конопа ме разсипа. Карти, къдя, от връзки връща. Искам да се качвам вече в бизнес ложата. Уморих се да се моля, че ще ако продължа. Благодарен съм за всичко и за това е лъща. В този трапвърс войната се формира. От стомната с хъс залива. Подслонен съм в моя храм. Искам да превърна къщата в свой дом и няма да я правя моста, а ще го направя на остра, ще направя още на остра молива. Ножката издейства болен мозък, но от страст по теб. Моята кучка ме докара до тази болест, да нямаш и половината от това, ти имаш кокимаш. В този трап сме надълбоко в пещерата, построих от купчета играта и ще се взривя в земята. Амбицията ми горката. Използвам пълноценно всичките ресурси, естествен подбор, викай ми портър. Ако ми остане за прошеника да е за сестра ми, аз съм си добре и в мини. Мацката ми Мини Маус. Не слушате. Ама почна да я кефи тоя хаос. Трапва след рейв. Криптото завзе тази земя. Играта беше в клина и дойде момчето и представи скрина. Скри горчилката в мина. За щастие гаси го. Издаваме подстрой в порой. Издействахме порой подстрой. За детинщини на вид съм оставяме подстрой. В този трапва сме комбина и съвземаме се, а сме още неколцина. Свежи в лимузина.